Пасна и сега ще играем Roblox Tycoon. От бе. What Ей, Зад мен е братовчетът ми, който прави много неща. глупави. Да. Да помогнем на Тоя. Аз кой съм? Аз съм шеф. Добре. Хайде да му помогна като шеф. Как те от пари? Много лесно. Натискам той. Лаги. Ама получаваш много хубав каш. И като имаш каш, отиваш тука, нямаш пари. Ако нямаш пари, връщаш са. Ти имаш пари на. Не, нямам достатъчно. Защо искаш да имаш 100 ли? Искам да имам много. Тогава трябва. Да ига 100 години, ама не ми пука. Нали? На те кончи ли са? Не. Не. То в българско време сега е 11 часа. Да. 12, там някъде 11:30 е сега. Да. Мама ми че спи. Моята. Те спят в 11. Не, те ще идват да те вземат. Днеска няма. Ще те вземат. Ти лъжа. Няма, ама. Човек, излизай. Те живеят далече. Ние живеем далече. Хубаво. Тати е взел кола. Мама остави. Още малко хора, още малко и ще го направя. Защо ще вземеш достатъчно? Защо там такова? Така. Чакай, някъде не е такова. О, не. Атакуват ли? Не. Хубаво. Кой че е приятел? Ето той е тук. Как се приятели с него? Дойдох от тук, от вратата ми, вече и станахме приятели. Да, много срано, ма станахме. И още не сте приятели на мене. Къде да знам? Мазата. Ама ти ме взе за приятел. Да. Майко ти ще отнеме много време. Да. Какво прави това? Те направо ме пум! Вот. Стена номер 1. Опа. Ти си направи къщичка. Това стена. И кой ще помогне? Ти да знам. Ох, тя само ни атакуват. Кой? Ти ще ми помагаш и ко? Тето била само ли? Убива ма. Защо той била с това приятел? Не ме убива. Ай тук. Да ви дай ми това. Дай ми това. Ще ти изглежда код. После! Никой не убива мене. Какво правиш? Никой не убива мене. Позоравам великите неща. Не. Леле. Мираш ли? Аз се само убих. Ще си глупав. Ей, не съм глупав. Глупав се. Ти се само убих. Дай ми мъни. Дай ми печалба. Ти имаш 100? 100 е малко. Ха! Ти си обрал всичките. Достатъчно. Ти имаш 100 милион пари. Колко имам? 100 милиона? Да. Чухте го, хора. 100 милиона. Покацам. Да, ти сега, когато ги спориш за всичко, ще се изхъби.
Няма да се изхъбят. Ще е толкова лесно. Това е така, не? Не, Тогава ще... той не може да значи да. И му е логна играта, или е излязъл и Или е глупав. излязъл. Да. Или е глупав направо. Втория идва. Убий го просто. Не мога. Защо? Аз така не мога. Slow motion. Защо не можем? Хака. Как? Мгм. Много Не добре. хакенс, а хака. Той може да играе на хака робот. И просто е бъгнал, лагнал и не може да играе. Много му е бавен таблета, телефона. Какво ти да е? Да. Или просто някой си... Не. И просто излязъл и... Не, убиват ма. Кой? Някой. Приятели. Той ме убива. Кой? Не той. Приятели си ли? Не, той ме убива. Да, така. Защо те Махай убива? са. Защо те убива? Тим да те няма. Искаш да се борим? Окей. Той е глупак. О, как те мразя. Той е сложил около цялата ни къща. Отивам да взема моята. Отивам да взема моите клони. Време е за сладко отмъщение. Там са твоите клони? Кога имаш тези клони? Много време. Ти ги призова. Да, писах и какво? Маджик. Мисля, че ти свършват парите. Може там 13. Не, взимам това. Слагам това тук. Защото ми омръзна хора да влизат в моята къща. Да. Виж. Какво ще стане? Ако мога да взема и тея там горе. Е яко. Ама имах. Да, виж. Стената на отпората. Нарек. Умър да направо на стена. Нарек служи някакъв си къп. Някаква си мрежа червена, която убива. Е, такива кръгли. И за какво говориш, аз не знам. Те такива кръгли. Свързани червени. Не те разбирам. Те вратите червените. Какви ти си? О, просто не. И тук няма. Тук има те големи врати, които те убиват. Защо? Които да знам. Просто те убиват. Още 500 не сме готови с защитата. Нарек. Да. Това Той дори не работи, той се мързил. или седи само. Да. Може би само седи. Само седи. Нищо друго не прави. Да, защото е смотрим. Байдес. Какво? Какво означава смотрим? Глупак. Не точно сега. А не, лак. Нарек, Да. по-тихо. Добре, хора. Имаме още 500. Последната защита стена и сме официални защитени. Сега ще продължаваме с парите. Парите. Да. Хайде да се хаде. Защо не намалява? Много шумно беше. И ще болят тогава ушите вечерта. Не, няма. Теб чая вечерта да ще се размени до сутринта да играеш. Какво беше това? Ще играеш до сутринта ли? Не, някой ме атакува. Така те атакува. Отни. Не може. Служи някаква си врата. Супер защитена ни е. Супер защитена.
Трябва да направим и етаж. Какъв ти си етаж? Ами, блок. А знаеш колко струва? Добре, трябва ми 1000. Вода. Той по-добре да се махне, защото ми пречи. Кой? Пречи ли си? Да. А това е работата, той стои. И яде чикен. Яде месо. Може би е Яде смота. йогурт. Може би е смота. Виж, той има 6000, аз имам 1000. Много яко. Аз правя голямата работа, той не ми И ще се пука. измориш. Ох, майко, излетях. Там. Сега куп трябва да таковаме. Да само работим. Ашко, ей сега като моята защита е готова, аз ще се боря. Имам 1000. Почти. Още малко. Още малко. На мене. После. Защо? Така. Да е поне една А в кой ме атакува? Поне ми да е една слушалка на мен. Шегувам се с тебе. Добре, откъде са те? Кой? Страхувайте се от мене. Уф. Тези хора в тези дни. Куваш от сами. Не. О, аз ще те намеря и ще капя. Скапя, момченце. Кой? Прави ти ли? Не. Мен ли? Не. Кой? Тебе. Не каза мене. Аз сега се опърках. Какво казваш? Ти казвам. Така. Не. На мене. Айде. Пари. Ти взе. Още пари. По-хубаво. Но искам да ти покажа на нещо яко. Дай ми парите. Хубаво. Бомба! И не можеш да си гръмнеш къщата? Не, мърдай! Махайте се от моята къща. Не можеш да се изпукнеш? Чакай да хай, сега ще се върна. Върнахме се, той още го оправихме. Да. Аз ще гледам. Хайде. Вау, имам 4000. Кош, Левон. Може да рекош. Ти си спрятал. Не съм. Вратата. О-о-о. И това ще е за днесен епизод, защото идват гости. И ако ви е харесало, направете лайк, subscribe и довиждане. Чао! Защо го изключваш?